древни времена тази земя гори. Свещеният пламък не гасне. Няма власт над него в земята, която персите нарекли пазител на огъня – Азербайджан. Огън пали планината Арарат – символът на Армения. Нищо не е спокойно тук в Южен Кавказ. Огън и пламък – Армения и Азербайджан. А между тях стои Нагорни Карабах. Конфликтът, войната и 30 000 жертви. История, разказана от двама, в която всеки има своята истина. Армения е окупирала. Въоръжените сили на Армения контролират 20% от територията на Азербайджан. За нас войната беше справедлива. Ние, карабахските арменци, живеем на своя земя вече 4000 години. По съветско време анклавът на Горни Карабах беше автономна област в Азербайджан с арменско мнозинство. 1988 дойде с размирици, после започна война. През 1994 карабахските арменци я спечелиха. Отстъпиха малко земя, но в замяна на това превзеха много повече – 7 района около Карабах. Така пробиха коридор до Армения. Нарекоха страната си с древното име Арцах. И сега казват, независимостта няма алтернатива. Първо, ние не превзехме земите, а ги освободихме. Съвсем различно е. Второ, за разрешаването на този сложен конфликт е нужно ние и Азербайджан да разговаряме на равни начала. Азербайджан обаче не разговаря с карабахските арменци, а само с Армения. Сражения няма, но войната не е свършила. Международната общност, Европейският съюз пледират да се промени статуквото, но това не означава само да продължат преговорите. Означава териториите ни да не остават окупирани. Летището в Степанакерт си има всичко. Зала, лента за багаж, кула. Таблото свети. Баригалу с Карабах, добре дошли в Карабах, добро пожаловать в Карабах, welcome to Карабах. Ръководителите на полети са в пълна готовност. Персоналът е готов, всеки ден очакваме полети. Само дето тук никой не лети. Летището чака деня на признанието. Никой обаче не е признал карабахските арменци, дори Армения. И аерогарата, и Карабах чакат. Едно очакване се отразява в друго. Мечтата на нашия народ се сбъдна. Днес живеем в свободна страна, макар и непризната. И работим за това международната общност да признае независимостта на нашата република. Съветът за сигурност прие 4 резолюции, но те останаха на хартия. Какво става с поставените към Армения условия за незабавно, безусловно освобождаване на окупираните територии? В този конфликт има двойни стандарти. И в Баку говорят за геополитика и за чужди интереси регионът да остане нестабилен. След години международно посредничество резултат няма. Конфликтът е замразен, но не решен. Двете страни градят армиите си. Не крием. В нашето общество звучи военна риторика. И ако международните механизми не дадат резултат, ако имаме само имитация на преговори без напредък, то трябва да изискаме или да се освободят териториите, или да се предприемат други мерки срещу агресор, да го принудим към мир и освобождаване на територии. Ние вече направихме компромис. Искахме да се присъединим към майка Армения, но избрахме междинна ситуация – независима република на Горни Карабах. Мисля, че рано или късно ще се влеем в майката родина. А Азербайджан обягва не само компромисите, но и преговорите. И говори за решаване на проблема единствено по пътя на войната. Какво пък? Веднъж опитаха, нека опитат пак. Победата. Арменците си я спомнят с удоволствие. Наричат я чудо. Господ беше на наша страна. Няма друга логика, според която 140 000 арменци воюваха успешно срещу 7 милиона на Азербайджан. Имало и други чудеса, разказва отецът.
Противниковите самолети все не уцелвали в древния манастир Ганзасар. А когато все пак ударили една недостроена сграда, от ямата изникнали древни надгробия. Двама мои приятели още по съветско време имали видение, докато се молили в Ганзасар. Богородица им показала, че ще има кръв, ще се отворят храмовете, от манастира ще застрои светлина и нашата земя ще се присъедини към Армения. Манастирът е арменска светиня. Има дори мощи на Йоан Кръстител. Също на Захарий, бащата на Йоан Кръстител, на Пантелеймон, Григорий Просветител и неговия внук Григорис. Тук бойците идваха да се молят преди боя. Някои се кръщаваха и побеждаваха. Тук да повярваш е лесно, особено когато съдбата е с теб. Архиепископът приел вярата от своята баба. Водила го по светите места като дете. После, в 10-ти клас, Хегел пак ме върна към религията. Хегел? Да, Хегел. Защо? Не зная. Прочетох неговата фраза: в света всичко е толкова хармонично и разумно. Управлява го космически разум, който други наричат Бог. И реших, това е. В Азербайджан традициите са древни. Някога служили на огъня като на живо същество. Древните индуси търсели тук спасение за душите си. А турците почитали земната богиня. В храма на вечната светлина заклинанията са на санскрит, фарси и хинди. Някога храмът бил индийски, а сега е част от азерското културно наследство. Но в земята на огъня тъгуват по непристъпните скали на Шуша. Градът останал в Нагорни Карабах. За нас Шуша има голямо нравствено значение. Вече 22 години сме без града. За разлика от останалите азербайджански райони, там отдавна имало светски училища, въпреки мюсюлманските традиции. Още преди век и половина, карабахската принцеса Наталан е правила поетично-музикални сбирки. Искала е момичетата и мюсюлманки да учат, а не само да се женят. Консерваторията в Азербайджан е силно свързана с карабахския край. Основателят ти, Узир Гаджибеков, е от Шуша. Написал първата опера в мюсюлманския изток и азербайджанския химн. А той е наследник на великия композитор и дори сега ръководи консерваторията. А така звучи историята за птица, която лети, но няма къде да кацне. Гнездото й е разрушено. Всяка нота е личен спомен от Шуша. Там имаше място, където се правеха конни състезания, а по-нататък курва, дълбока 5-600 метра. Заставате там и над вас летят орли. Шуша. Фантастично място. Ето го това място, до урват. На арменски обаче е Шуши. Градът е кацнал на върха на отвесна скала над Степанакерт. Арменците превзели твърдината с находчив обход. Коне и мулета пренесли бойците през чукарите. От Шуши противникът системно обстрелваше Степанакерт и околните арменски села. И ако не бяхме го освободили, не ми се мисли. Наскоро празнували тук 500 години арменско книгопечатане. Но градът с двете имена е светиня и за арменците, и за азерите. Не могат да си го поделят. Шуши е символ на духовния и културен живот на карабахските арменци. Шуша беше интелектуалният център на Азербайджан. А следа е родена до вековните руини на гимназията. Казва, че през 88-ма азербайджанците я изгонили. Щом дошли арменците, върнала се и тя. И мама е родена тук през 1906. Всичко ми е разказвала. Как арменците поискали автономия и свобода през 18-та и 20-та, а те започнали с кланетата. И същото стана и през 88-та. Днес арменците искат Шуши да цъфне. Камиони със строителни материали кръстосват града. Гранд хотел, ремонтиран храм,
нови блокове редом с старите. Но Аследа пак се сеща за ключовата 88-ма. Тогава почнало движението за независимост, тогава били антиарменските погроми в Баку и Сумгаит. Днес и децата се боят от азерите. Като видят чужденци, туристи, децата викат: «Бабо, виж, дошли са азербайджанци. Турци са дошли. Плашат се». Преди години композиторът Бадал Бейли успял да се върне в Шуша с делегации интелектуалци. Фамилната къща му отворила непозната жена. Стъписал се, а арменката си извинила, че сега тя живее в неговия дом. Тогава ремонт и не видял, напротив. В Шуша видях разруха. Сега казват, почнали да строят нещо, но преди 5 години градът беше напълно разрушен. Някакъв филм на ужасите. Дори не чух детски гласове, като театър на абсурда. Музикантът е син на прочут режисьор. Народен артист е от съветско време. Помни България от 80-те, вечерял с Живков, свирил в Хасково, но сега говори за омразата от миналото и греховете на политиците. Нека отдадем заслуженото на Съветския съюз. Национализмът се парираше, никой не можеше да бъде унижаван. След разпада започнаха да си спомнят за крале, обиди, войни, пълководци. Забравяха се общите ценности. Политиканите това чакаха. Възползваха се и големите страни. Разпалваха омразата. Съветското време. И той го помни добре. Последният съветски министър на геологията е арменец от Карабах. Той също е вечерял с Живков и е стоял до Горбачов на червения площад. За мен най-смешното нещо бяха речите на Горбачов. Чуйте един бисер, записал съм го. Избухнали пожар, вратата е отворена. Човек бяга, не знае пътя, но той бяга. Може би за да изгори. За Карабах Горбачов бил също толкова неясен, казва неговият бивш министър. Важно е да се започне. Това е негова фраза. А после? Не си представяше много ясно. Каза, в Карабахската война не трябва да има победител. Това значи, бийте се колкото искате, убивайте се, но победител няма да има. Тоест, изход няма. И отново се питаш какво става накрая. Накрая е бездната. В Москва експертът-геолог имал всичко. Академична титла, свой институт, доходна консултантска кариера. Но усетил липсата на родина и я потърсил. В Карабах ще прави картинна галерия, само с дарение. Бъдеще ще има. Ще бъде красиво и процъфтяващо. Но в каква форма, не знам. Може би ще станем независима държава. Такава една мъничка. Но дали ще ни дадат? Или по-вероятното да станем част от Армения. Един народ в една държава. Има страни, които са заинтересовани тук да има конфликт. Трябва ни международна подкрепа, но на неутрални политически или въоръжени сили, като България, Чехия, Норвегия, които нямат интереси в региона. В никакъв случай Русия, Франция или Америка. Те не са обективни. След толкова години границата още се чертае с снайперски огън. А от двете и страни не се познават. Разказват две истории за една и съща трагедия, забулена в мъглата на войната. Истории за убити, ранени, безследно изчезнали, бежанци. Разкази, които си приличат. В Азербайджан има специален комитет с грижа за бегълците. Пресмятат, че всеки осми в страната е бежанец. И аз съм беженец от Кубатлинския район. Окупираха го. Не можем дори да посетим гробовете на близките си. Можем да пътуваме навсякъде по света, но не и до родното си село. Сънувам как се връщам там. Ето, червената линия показва границите на Азербайджан. Признати са от цял свят. Не претендираме за чужди земи.
искаме си своето. За една нощ изгубихме всичко. Хората бягаха под куршумите, снарядите и бомбите. Спасяваха се, кой както може. За едно денонощие се изнесохме през планините. Пуснаха тежка артилерия, танкове, армия. Всичко, което имахме. Остана там, в родната Шуша. От години тук живеят бежанци. Скоро ще ги местят. И те чакат нещо. Съседът да си намери работа, детето да се върне от училище, да свърши играта, за да видят този път кой печели. Болката и надеждата тук са на показ. А мизерията е зависнала над главите им. Миналото тежи повече от покъшнината, която притежават. Повечето са родом от Агдам. Джейхан бил на 20, когато хванал автомата. Погребал всичките си съседи, когато два пъти го ранили. Расли сме в едни дворове. Да, бяхме чували, че някога е имало война, че дедите ни са воювали, но никога не съм очаквал, че като порасна ще хвана автомат. Сега е прегърнал единственото, което притежава. Децата мечтаят да учат английски като пораснат, а баща им да се върне в родния Агдам. Но накъдето и да тръгнат, носят миналото си. Денем го мислят, нощем го сънуват. И като котките, живеят между двата свята. И зад завесите вместо врати се чуват еднакви истории. За пепелище и смърт, за погребани близки, за стари приятели, кръвни врагове. Дори по времето на Втората световна война, при хитлеристите не е имало такива издевателства. Не съм виждал никога такова нещо. Нито на кино, нито по вестниците. От аерогарата, където никой не лети, можете да погледнете към родния му град. Агдам е някъде около планините. Той е в азерските райони, които арменците са превзели. А след от Шуши разказва защо. Бяхме принудени да вземем Агдам, защото оттам не ни даваха мира с обстрела си. Така загина моята снаха, жената на брат ми. Остави 4 деца сираци. И ние имаме бежанци арменци, почти колкото техните. Така че не трябва да разглеждаме бежанския въпрос сам по себе си. По съветско време ли? Живеехме не съвсем лошо, но не и съвсем добре. Тя разказва същите случки, които разказват те. Фактите рядко се разминават, коментарите винаги. Тя е била бежанка, днес бежанци са съседите й азери. Никога не сме общували след това. Не знам къде са, че как да общуваме след тази война. Уж човек свиква с всичко, но след такава трагедия. На ръце съм носил ранени. Без крака, без ръце, без очи. След такова нещо не мога да живея с тях. Ние не сме агресивни към тях. А те през цялото време ни оскърбяват по телевизията. Чуваме ние, че арменците са врагове, враг номер едно на Азербайджан. Добри съседи, да, но да живеем заедно, това е невъзможно. Няма съвместен живот. Никога. Защо беше всичко това? С векове сме живели заедно, съседи бяхме, а в къщата ни влизал човек с нож зад гърба си. Трагедии като Ходжали хранят мрака на спомените. Това село е до летището на Степанакерт. За това е било толкова важно и за арменци, и за азери. Говорят за някакъв несъществуващ геноцид от преди 100 години. А защо за днешното не говорят? За Ходжали. За няколко часа избиха 615 невинни жени и деца. Защо не се говори за това? Бяхме принудени да потушим огневите точки в Ходжали, обстрелваха с ракети столицата Степанакерт и други места, а азерските омоновци превърнаха в жив щит месхетинските турци, невинни невъоръжени хора, жени и деца.
Имаме запис, който туркините разказват какво се е случило. Никакъв геноцид нямаше. Потвърждава го тогавашният азербайджански президент Муталибов. Човек се пита какво толкова има в Карабах, че са се били така. Артур дошъл от Армения. Взел на работа 1200 души, за да добива мед и злато в първото голямо предприятие в Нагорни Карабах. Преди създавал една трета от националния доход, сега само една шеста. Явно местната икономика расте. Народът тук е удивителен, миролюбив и съзидателен. Народ, който има огромна история и знае за какво живее на тази земя. Карабах е богат и с пастбища. Нататък в Азербайджан земята била суха. Това е благословие и проклятие, обяснява бившият съветски министър. Всички завоеватели са пасли конете си по тези клисури, докато огромните им армии почивали на сянг. Освен това, Карабах е крайната християнска държава днес. Ако тръгнете от Португалия, последен ще бъде Карабах. Този воденичен камък тежи върху съдбата ни. Знаете ли, моето село в превод от тюркски се казва Тримата глупаци. Намира се на висок връх. Значи според азерите, там могат да живеят само глупаци. Затова не са го завоювали. Попитах дядо за един огромен камък на двора. Внуче, каза той, къде си виждал такива? Казах, до реката. А можеш ли да ги занесеш горе? Ами не. Значи ние сме силни хора. Вдигнали сме тази скала и сме я пренесли до върха. Геологът и бивш министър финансира 11 полеви експедиции за полезни изкопаеми. Дори в големите страни няма толкова. В една икономика за 140 хиляди възможностите за работа са малко. Затова тревата и водата, мината и фабриката, учените и предприемачите имат значение. За всички нас, арменците, Карабах е част от нашата родина. И ако успеем да направим нещо за икономиката на страната, хората да усетят благополучието в семействата си, то значи сме изпълнили своята задача. Да изнасяте за азербайджанския пазар, това мислимо ли е или не? Пазарът не признава никакви политически фактори. За Карабах и нашата компания няма непреодолими задачи. 21 век, отношенията са различни. Интернет, младежите общуват. Да се изолираш и да кажеш, това е само мое и на никого няма да го дам. Земята не можеш да си я сложиш в джоба. В Азербайджан нямат проблеми с ресурсите. Твърди се, че азерите живеят върху милиарди кубически метра газ. На пътя са на руските интереси и западните инвестиции. Заради нефтените находища нарекоха Каспийския басейн новият Елдорадо. Прокарахме тръбопровод през Грузия. Щеше да е 600 км по-кратък, ако минаваше през Армения. Парите, които сега получава Грузия, щеше да ги взима Армения. В земята на огъня пламъците са навсякъде, дори във формата на сградите. В голямата игра за контрол върху енергийните ресурси и пренасенето им до световните пазари, Азербайджан има сериозни амбиции. Конфликтите в региона са сериозни и влияят негативно върху много проекти. Но честно казано, от това страда повече Армения. Но докато експедициите на Габриелян се открият подземни богатства и в Карабах, тук разчитат на арменската емиграция и нейната мощна подкрепа. Един милионер арменец, например, е позлатил своето родно село Ванг. Направил е модерно училище, детска градина и хотел в подножието на манастира Ганзасар. Мечтая децата да предадат на новите поколения националния дух, да работят за страната си и да я защитават. Благополучието е състезание, в което едни се смеят, а други плачат.
арменците мобилизират всички усилия. Възпитават децата в любов към родината. От чуждите езици наблягат на руския, а децата имат свои мечти. Мечтая да уча във Франция. Искам да живея тук, защото обичам Карабах. Тук искам. И в Азербайджан учат руски, но наблягат и на английския. Отварят нови училища. Дори поемат таксите за бежанските деца. Отпускат помощи, влагат в бъдещето. И строят. Почти всяка сграда в Баку е в ремонт. А до нея строят нова. Градят модерния имидж на просперираща петролна държава. Поддържаме контакт с приятели арменци, но да не им споменавам имената, че може и да ги накажа. Но да им кажа, бъдете умни. Да гледат телевизия, да видят как живеят азерите. Да, липсва ни Карабах, но на арменците им липсва цял Азербайджан. Тук и пенсии ще имат, и заплати, и работа. А който не иска да живее с нас, моля, да си иде в родната Армения. И арменците строят. В 50-хилядния Степанакерт те са изградили университет, парламент, президентство. Строят на широко и пазят чисто. Искат да правят държава и се надяват все някой ден тя да бъде призната. Народите не могат да воюват вечно. Това е най-страшното нещо. Ние сме готови за този диалог. Но за съжаление, азербайджанската страна не е съвсем готова. Знам едно. Народът ни никога няма да бъде в състава на Азербайджан. Никога. И арменците, и азерите строят, развиват се, мечтаят. Но живеят с гръб един към друг и виждат съседа само по телевизията. Мислят си, че той е по-зле от тях. Господ ни отредил съсед като Армения. От векове сме били съседи и занапред ще е така. Нито те има къде да се дянат, нито ние. Ние, арменците, никога не искаме война и пред олтара се молим за мир. Миролюбив народ сме. Но натресат ли ни война, ще победим. Шуша не е нито болка, нито мечта. Това е нашата земя. Искаме арменските войски да опразнят територията ни. Да се върнем и да живеем с арменците. И те мечтаят за това, да се върнем. Приятелите арменци ме питат по телефона, кога ще си дойдете? Те обичат азербайджанския народ. Ние непременно ще се върнем. И азери участваха в нашите митинги през 88-ма. Някои още живеят сред нас безопасност. Но искам да знаете. Не, ние започнахме войната, опитахме да разрешим проблема по мирен път, но дойде конето в Сумгаит и всичко останало. Азербайджан тръгна да воюва, а ние бяхме принудени да се браним. Депутатът Варткес се бил журналист и шеф на местната телевизия. Записвал е на лента и скръп, и радост. Както винаги обаче, голямото неизвестно е бъдещето. Питам Григорий Аркадиевич, последния съветски министър на геологията, представя ли си азербайджански туристи в неговата карабахска галерия? Подобен въпрос получава и неговия азерски връстник от съветско време. Дали ще повярват, че отговора им е един и същ? Вижте българите и турците. 700 години стоят между вас. 500. Е добре, 500. И какво сега, няма да пуснете турски туристи ли? Така или иначе ще трябва да живеем заедно. България е имала толкова проблеми с Турция, толкова сте воювали, а сега имате чудесни отношения. Цял свят участваше във Втората световна, а тя продължи само 6 години. Обаче ние, две малки държави в Южен Кавказ, воюваме вече 23 години. До кога? През 1915, както знаете, имаше клане. 1,5 милиона арменци бяха избити, включително родители на моите родители. А през 1934 година се родих аз. При това родих се в Азербайджан.
Минали са колко? 17 години. 17 години след това ужасно клане. Аз никога не съм чувствал, че живея в чужда среда. Мама и тате ме пазеха от кървави разкази. Те пълнят детската душа с травма и безпомощност. Не, враждата не може да бъде вечна. Над стария град в Баку вече слиза нощта. Всички имат среща навън. Хапче реалност преди съня на спомените. Градът дълго няма да заспи. Тук обичат светлината. Обичат я и в степа на Керт. Под светлините на града войната изглежда нереална, невъзможна дори. Само миг и пак ще я сънуват. Но преди това имат право на глътка живот. В огледалния свят на Южен Кавказ всичко е възможно. Дори невъзможното. Да живееш върху земята, която гори, и да излетиш от аерогара за никъде.